Go to work, bitch. Че правите ли секса? Да. И ми е много год накрая правя. Ще пръдна. Готово? Ще пръдна. Добре. Ще пръдна. Чудесно. Тамара, šta privija? Broj 4 lako još će bin glate. A broj 4 lako. Аз ще те прибия да знаеш. Ще те прибия за тебе. Неочаквано, отзад ми удари, брат, ненадейно, това беше ненадейно. Този възрастен господин ще ми каже. Как възрастен? Та съм по-млад от тебе. I don't fuck with you. Та съм по-млад от тебе. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. Във Варна при значително по-умерен тон продължи 42-то заседание на Общинския съвет. Selam aleyküm. Sen de ben çünkü bara sana bir sana sen ben babulun belasın sin amsa İstanbul ben sigisan sincan bu şu. Ben sen sen be basan sen Boyko Borisov ben sen sen be. Bulgaristan prezident Abrusen Rusen pledale ben sen sini sen o cümle bara sen. Olsun sen 5 sen. Yürsüzün mü nasıl? Дръж гумата, бе! Да, ако тук има частен самолет, бих го наел да излети и да почвам да летя. Тук има частен самолет. Бих го наел да излети. Направя едно обращение към Азис. Азис, обичам те. Ако не ми пуснеш, ще ти порежа газа с тази болтия.